И за финал днес в Европа сутрин човек на изкуството. Поет и фотограф, или фотограф и поет. Сигурно ще разберем в следващите минути. Приятно ми е да ви представя Владислав Христов и не съвсем между другото, ами 3 години в класацията за 100-те най-креативни хайко автори в Европа и превеждан на цели 17 езика. Добро утро! Добро утро от мен! И сега, кое е първото? Има ли по-важно от двете? Еми, те по някакъв начин се заменяват. Тоест, ако кратките форми в литературата дават една визия, фотографията допълва. И никога, според мен, не бива да бъдат в противоборство, а да бъдат едно цяло. Фотографията, както и хайко, дава един съкратен вариант на информация, в който в забързания ни делник може да ни отведе от всички проблеми, които са ни затрупали, да ни вкара в един друг по-хубав свят. Тоест винаги си вървят ръка за ръка, кажи речи. Да, би трябвало да се допълва, защото сме в един визуален свят. Хайко е също едно визуално изкуство и фотографията по този начин имат някакво допълване. А защо пък точно хайко? И от кога? Специално при мен хайко е повече от 15 години. Аз започнах да се интересувам от хайко покрай източните философии. Те са част от тая обща визия за света, как можеш от малките наглед дребни неща в ежедневието да им предеш по-голям философски смисъл, защото всяко случило се нещо ни дава една друга отправна точка на поглед. И затова те са една хубава дъвка за сетивата и хайко, и фотографията за мен. За да погледнеш обаче към тази философия, нещо трябва да се е случило с тебе, около тебе. Имаш ли го това при вас? Според мен то е като естествен път на едно развитие, понеже ние сме заобиколени наистина в ежедневието с неща, които могат да ни бъдат инспирация, но как да ги предадем в по-кратък и избит вид. И така на помощ идва хайко, което ни дава възможността да концентрираме в текст едно послание. При хайко интересното, че текстът е 3 реда, обаче пък за читател остава много повече за него да разви своята мисъл. Той като код. Колко е познат този жанр на нас? Имаме ли усещане, сетива за него? Интересува ли ни, вълнува ли ни? С годините се по-познат и се с голяма популярност. Много хора опитват да пишат хайко, на по-малко им се получава, но и тая книга идва точно в този момент, в който интерес е много голям. Основи на хайко. Да, основи на хайко. И така наречена, за да може да ориентира много от пишещите хора. Първо за четене, защото хайко първо е разчитане. Първо трябва да се научим да четем хайко и после да малко по малко, който се набере смелост и да пропише. Нека всеки да пише хайко, но нека всеки да ни нарича всяко тристише хайко. Казвате, че хайкото дава поетична свобода до някаква степен. Обаче, ако го пречупим малко, каква пък свобода имаш в три редчета? Тя дава свобода за мислене, не толкова за четене. То не е роман, в който ние в 300 страници да разположим добре действието, героите и всичко останало тук. Всичко трябва да се компресира до 3 реда и историята е, че ние трябва да пресъздадем така случката, че да хванем читателя от пръв поглед. При хайко това е, че има или оцелване в десятката, или си тотално извън мишената. И така текстовете, които са случили, са много видни. И които също не са много видни. Затова е много малък процента на оцелените хайко. Е така или иначе? Появи се вече основи на хайко. Да. Съвсем скоро ще и премиерата. Нещо като учебник, като че ли? То
То се е направо учебник, защото... Нещо, което и между другото, извинявайте, да, май няма у нас. Да, това е първи учебник по хайко на български и съдържа едни много важни уроци. Първата част е уроци по хайко, а втората е по-теоретична и разглежда как се ситуира хайко в другите жанрове и въобще историята на хайко. В книгата съм събрал два много важни автора, Джейн Рейхалт и Алексей Андреев. Тоест, Джейн Рейхалт е американската школа, Алексей Андреев е руската школа. Така, двете от най-големи извън японската, откъдето тръгва. Да, много интересно. Да. Американска и руска, пък хайкото идва от Япония. Сега, хайко идва от Япония, обаче още в началото на 19 век, когато малко по малко то се разпространява покрай японските посланици по цял свят, когато Япония се отваря към света по-сериозно. Така и хайко вече не е само традиционно японско изкуство, то е освободено за цял свят. И въобще очите за хайко и възможността някой човек да пише хайко не е национална особеност, е особеност на духа. И затова най-големите майстори вече не са японци. Е особеност на духа, да, и учебник. Те не са съвсем съвместими тези двете неща. Учебника е ориентация, когато видиш потребността да четеш и да пишеш хайко, как да се ориентираш в самата материя. Затова е нужен. Той не е с строги правила, е с неща, които са препоръчителни. И затова всеки може да го прочете. Това е популярно четиво, не е с тежък научен език. И всеки може и да посегне и да опита да пише. А това означава ли, че искате повече конкуренция? Или не ги разглеждате съвсем така? Нека да има. Винаги е много интересно, че да кажем американската школа, ако един човек в Америка знае хайко и му е дадено да пише хайко, ще научи 20 души. Докато в Европа и в останалия свят малко всеки знае, а който знае, казва да, аз го знам и вие останалите се оправите по някакъв начин. Трябва някакво да сме по-отворени знаещите към всички останали, които са изкушени и който наистина има знание и талант да дава повече на останалите, за да могат и те да се научат. Хайко и въобще поезията е споделяне, е приятелство. Споделяне, приятелство. Сега, учебник и аз винаги се връщам в ученическите си години. Като чуя учебник, нещо строго, правила и така нататък. Сигурно да, има и някои други правила, няма как. Да, има правила. Да кажем, основното правило е сричките в тристишието да са 5-7-5 в редовете. Първи, втори и трети ред. Това обаче не е толкова важно, защото най-важно е да се улови хайко момента. Ако хайко момента е уловен, т.е. смисъла на текста, да ни хваща буквално за гърлото още от първо четене. Ако не ни хваща, няма смисъл ни да следим някакви срички, които да ги подреждаме. И затова е много по-важен хайко момента и когато той е уловен, всичко е наред. Вече сричките как ще са разположени, не е толкова важно. Тази книга също дава и основите, но и как да бъдем свободни в самото хайко. А какъв е този хайко момент? Какво ще да рече това? Ами това ще да рече от всяко нещо, например, съборим тази чаша и аз мога да напиша някакво хайко, което да даде под смисъла на събарянето на тая чаша. Защото всеки акт в живота ни крие някакъв под смисъл и знак, който ни трябва да разчетем, дори най-древните неща. И имаме ли очи за разчитане на този знак, вече можем да се направим по-големи изводи и за по-глобални неща. Ето сега, тук за Европа сутрин едно хайко набързо може ли да се роди? Ами, хайко изисква един особен вид концентрация. Аз мога да напиша някакво хайко тук на коляно, както се казва, но то няма да е... То ще е кабинетно хайко. И в този смисъл хайко са два вида. Едните са писани на аз сядам и измислям нещо, а други са истинските хайко, родени от моментите в живота, а не насилени да ги пиша. Всеки може да напише измислени хайко. Но когато му бъдат част от случките в ежедневието, тогава те биват истински. И кога един творец, който се е захванал с този тип изкуство, се нарича хайджин?
Хайджини се наричат майсторите на хайко, когато станеш като един вид скенер за всичко около теб и започваш да отделяш истинските хайко моменти от несъществените и да ги влагаш в текстове. Големите майстори на хайко са били винаги малко и в момента, въпреки че милиони души по цял свят пишат хайко, и в момента са малко и се броят, няма да кажа на пръсти, но в България да кажем са на пръсти. И, всички вие сте си хайджини. Може да се нарече, но никой не нарича другия хайджин. В смисъл, всеки ученик, в хайко всеки ученик, дори най-големия майстор може да се научи на нещо от някой, който те първа започва. Това е едно постоянно учени и в този смисъл няма този тип гордост на превъзходство. Аз съм, както при спорта, често нали, шампионите гледат по-снисходително към останалите. Тук е едно постоянно учени и в това са корени и по-източния мироглед да няма това състезание, защото общо казано западният човек, той много иска да се състезава постоянно кой е по-добър. Няма такова състезание. Това е едно приятелство, което хората, които могат да пишат, са като една общност. В основите на хайко сигурно има и ваши примери. Този учебник специално е преводен учебник. Българските хайко са много добри примери, но все още според мен няма такава добра база, за да напишем учебник, който да е само български. И затова вземаме добрите световни образци, за да почнат тук авторите малко по малко да прохождат, които не са. Естествено, има доста добри постижения. Българското хайко е световно признато. Освен мен има поне 10 автора, които са световно познати. И то присъства и в големите сборници, и в антологии, и в най-големите литературни издания. Също и много конкурси световни са спечелвани от български автори. И това не е нещо, което трябва да подценяваме. Но този учебник идва за по-малко запознати, за да ги въведе и да ги изкуши. Да ги изкуши да пропишат и така да имаме все повече автори, които са световно признати. Сега да не кажете кога точно е премиерата на основи на хайко, и аз много бих искал да ни кажете едно ваше триредие. Премиерата на книгата ще бъде част от Софийския международен литературен фестивал на 16 декември от 13 часа в Мраморно фойе. Нека да дойдат всички изкушени и всички незапознати също. Приветствам да дойдат. Нека да се запознаят с тая материя, защото тя е изключително интересна за съвременния човек и за забързания начин на живот, защото ни дава едно островче, в което можем да се приютим, островче на красота и на улавяне на този ценен човешки момент. Едно мое хайко, може би зимно ще е по-добре да кажа. Ами хубаво, да. Зимно. Айде, съвсем в зимата сме си вече. Да. Уж беше къса парзалката, а в края и вече съм възрастен. Така, това е едно хайко за човешки живот и за нашето остаряване. Моментно остаряване. Сега да не вземе някой, който ни гледа и слуша, да се забърза пък прекалено много. Еми не, трябва да се пази, защото леда е много и трябва да внимаваме. Но хайко така или иначе е една усмивка в деня и то дори в по-тъжните ни моменти ни кара да бъдем над нещата и да погледнем от веселата им страна. Благодаря ви, че ни гостувахте. Успехи! И аз благодаря. Владислав Христов, гост на Европа сутрин. След малко и новини.